sa bolom, tugom i radošću sećat ćemo se naše zemlje. Bila je jedna zemlja. Joj! Босненецът Мисо Уманин е винаги готов да ни разкаже приказка. Прие православието и си смени името от емир на Неманя не случайно. Великият жупан Стефан Неманя е родоначалник на династия и един от най-известните сръбски владетели по време на средновековието. Световно известният режисьор Емир Костурица винаги може да си представи Югославия като фикция, но тя е 23-милионната многонационална държава, неотклонно управлявана от Йосип Броз Тито от края на Втората световна война до смъртта му през 1980-та. Роден в семейството на хърватин и словенка, Тито събра на погребението си държавни глави от цял свят. Едва през 2005-та кончината на папа Йоан Павел II го надмина по пишност и величие. След Тито, Югофедерацията изпадна в дълбока икономическа и политическа криза и се разпадна. И когато започна хиперинфлацията, ние имахме малък бизнес и се оплашихме, че ще пропадне, че и държавата ще пропадне. А един мой възрастен кум ми каза: деца, всичко може да пропадне, държавата няма да пропадне. Така формирана държава няма да пропасти. В края на миналия век Словения, Хърватия, Босна и Македония обявиха независимост, но Югославската народна армия и тигрите на Аркан се намесиха по заповед на Слободан Милошевич. Заради 10-годишните войни, завършили с над 3 милиона прокудени от родните си места, хиляди убити, ранени и малтретирани, Сърбия остана белязана завинаги. Като постанете популярни у свето. Когато станете световно известни, това не е нещо, което е кой знае колко добро. Ние, за съжаление, през 90-те станахме световно известни като лошите момчета. Данас е Белград, поново център света! Хвала вам! Срещно! Черногорец по произход, сърбин по идентичност. Слободан Милошевич се задържа на власт до началото на 21 век, независимо от международния натиск и отпора на улицата. Но територията под негов контрол все повече намаляваше. Черна гора обяви независимост през 2006 и окончателно лиши сърбите от излаз на море. Пословичната привързаност на част от черногорците към сърбите обаче остана непроменена. През 2008 населената с албанци южна провинция Косово също се отдели. Почти 10 години след края на бомбардировките на НАТО, които принудиха сръбските части да се изтеглят от отцепилата се територия. Много са лицата на миналото в Белград. Едно от най-ярките са двете сгради на бившия генерален щаб, които все още стоят полуразрушени от бомбите на НАТО. Днес политиците на малката балканска държава настръхват, когато чуят НАТО. От 2012 Сърбия е кандидат член на Европейския съюз, като в същото време демонстрира близки отношения с Русия. Освен етнически сърби, на територията и живеят много малцинства, между които и българско. Границите из Хърватия и Косово обаче все още са спорни. Независимостта на Косово е най-болезненият въпрос за Белград от една страна, а от друга – задължителното условие, за да се присъедини към Брюксел. Роден в Призрен, отраснал близо до Ниш, Ивица Дачич е наследника на Слободан Милошевич в сръбската соцпартия. И независимо, че е опозиция, е най-дългогодишният сръбски политик на власт след Тито и Слобо. За Дачич да запази Косово като част от територията на Сърбия е кауза.
Питание Косово е питание. Въпросът за Косово е въпрос на международното право. Албанското малцинство там няма право на самоопределение, защото албанският народ вече има своя държава, Албания, и вече е използвал това право. Под натиска на Брюксел и Вашингтон, Белград все пак ще търси компромис с Прищина. Но противниците на нова албанска държава на Балканите не са малко. Русия, Китай, Индия, Индонезия, след това Виетнам, Филипините, Иран, Ирак, след това Ливан, Палестина. Ви знаете на памет. Ги на Исус? На Исус ги знам всичките. Има и други песимисти, че сърбите и косоварите ще се разберат, а Европа само ще им каже «Добре дошли». Аз наистина не мога да си представя искрен диалог между Рамуш Харадинай и Александър Вучич. Знаете, че не можете да се събудите в понеделник сутринта европеец, а до тогава да сте били антиевропеец. Границата с Хърватия е друг дългогодишен проблем. Заради спомена от сръбската агресия, отношенията между двете братски в миналото републики днес са на приливи и отливи. Проявите на национализъм в Белград не са рядкост. Дори напротив, в ключов момент за отношенията между Хърватия и Сърбия, ултранационалиста Войслав Шешел пренебрегна 10-годишната си присъда от Международния трибунал в Хага и за пореден път обруга хърватското знаме. Този път Шешел не запали чуждия флаг, но между Загреб и Белград избухна голяма дипломатическа война и припомни за горещата, която вилня от двата бряга на река Сава. Драматургът Желко Хубач е чех по националност, сърбин по светоусещане. Убеден е, че Шешел е поредният, който се домогва до социалистическото минало на бивша Югославия. Ние сме заложници на един менталитет, от който не можем да избягаме. Не е било проблем да вземеш паспорта си сутринта и да отидеш в Америка, да извадиш пари от портмонето си и да платиш билета. Ние все още живеем в този сън, да сме пъпа на света. Знаете ли, всички наши управници искат да бъдат Тито, искат да имат неговата власт и неговата интелигентност. Толкова много комици има на Балканите. Чудо Божие! Влюбените в спорта и хубавата храна сърби се гордеят повече с националната си идентичност, отколкото с евроатлантическите ценности, и не го крият. Сигурен съм, че единствената перспектива пред Сърбия е Европейския съюз. Но не си го представям като сън, в който Снежанка се събужда след целувката на принца. Нито принцът е шармантен, нито Снежанка е красива. На площада на републиката западни символи и магазини се редуват с антизападни. Европейският съюз е основният икономически партньор на Сърбия, но преди 4 години, когато беше даден старт на преговорите за присъединяване, популярността на съюза спадна. Мисля, че гражданите на Сърбия имат реалистична картина какво е Европейския съюз. За това говорят и социологическите изследвания. Сърбия е специфична за целия регион. При нас няма да видите данни 99% за влизане в Евросъюза. При това утре. И мисля, че това е добре. Показва рационалност. Европейският съюз не е Дисниленд, където всичко е възможно. Подобни данни само потвърждават световно известния сръбски непокизъм. Европа като идея не е лоша, но като реалност не е идеал. Когато нещо ме напряга, например дали Косово ще стане независимо, си казвам следното. А дали тази планета ще надживее човешката раса, а? Радиво е Андрич, е сърбин, роден в Сараево. Обича животните, рок-н-рола и киното. Не е роднина на писателя Иво Андрич, но с лекота разказва какво се е случило с Нобеловия лауреат, докато се разхождал по улиците на Сараево в края на Втората световна война. И зад него хората му подвикват: «Ало, Нобеловия лауреат! Ало, Нобеловия лауреат!» Човекът е получил най-високата награда за литература, а случайните минувачи му се подиграват, вместо да се респектират. Романът на Андрич «Мостът на Дрина» разкрива бурния живот на сърби и бушняци в продължение на 4 века.
Междувременно писателят се идентифицира като сърбин въпреки хрватските си корени и се впуска в забележителна дипломатическа кариера. Днес улицата на негово име разделя най-важните държавни институции в центъра на Белград, а признателните потомци са му издигнали паметник. По време на войната в Босна, сърбинът Радивоя Андрич е в родното си Сараево и снима филм, който разделя екипа на врагове от двете страни на река Дрина. Започнаха снимките и започна войната. Имаше барикади и стражи. Осветителите, звукарите, асистентите бяха и от едната, и от другата страна. И ни казват, аз отивам на пост тук, аз там. И започнаха малко стрелба. А ние им казваме, имаме външни снимки, може ли да спрете за малко? И те спират. Казваме, снимахме, те продължават. Това е откачено, лудо. Ами да, тази държава е напълно луда. Ова земја е потпуно сулуда. Да се не љубим. Маршала Тита, јуначкога сина, нас неће ни покао сме. Името на филма «Лепе села, лепо горе» е игра на думи. Жанрът – военна комедия, сюжетът – борба за оцеляване на група сръбски войници, обкръжени в изоставен тунел. И до сега това е един от най-добрите филми, снимани изобщо в Сърбия и Югославия. Времето не го докосна, той и сега е актуален. Десетилетия наред в Западните Балкани няма победители и победени. Защото всички се стремят да се окажат от страната на победителите и да начертаят новите си държавни граници. Много неправителствени организации работят по проекти с цел помирение в региона, но има още много път да извървят. Да би дошло до помирение. За да се стигне до помирение, трябва да схванем, че някакви хора са страдали. Да опитаме да опишем всички жертви от войните през 90-те в цяла бивша Югославия и да говорим за това, да учим на това децата си. Дългия път на Сърбия към Европа минава бавно. През сънища, смърт и страдания. Носи се по течението като старо дърво в голяма река. И спира, но само понякога, заради един разговор между баща и син, който остава все така недовършен и тежък. Сине, трябва да бъдеш почтен. Трябва да учиш, не трябва да крадеш. И той наистина да повярва не защото вярва в авторитета на баща си, не защото ме обича, а защото това наистина е ценно за него. Защото това е така. Ще свърши ли дългия път на Сърбия преди 2025-та, годината в която Европейската комисия обяви разширяването към новата Европа? Малко или много, отговорът държи в ръцете си поколението, което преди 22 години крещеше с пълно гърло за Слободан Милошевич, свършен е. Аз принадлежа към поколението, което крещеше за Милошевич, че си е отишъл, че вече е свършен и смятам за себе си, че съм гражданин на Сърбия, гражданин на Белград и гражданин на Европа.